Полски мишки нападнаха новозасетите площи с пшеница и рапица в Добричко, алармираха земеделски производители. Само 2-3 дни след като се засее пшеницата, в полетата вече се виждат дупки. Гризачите се размножават много бързо, на всеки 20-ти дни имат ново поколение. Наложенатите царевични ниви са една от причините за увеличената им популация. Площите с рапица, които сме ги засяли, два пъти сме ги минали, сме возили борба с мишките, при пшеницата веднъж площите, които са засети. Съответно има го този проблем с мишките. Имаше продукция на земята, визирам в случая пшеницата, когато паднаха много дъждове и съответно жътвата беше по-трудна, част от зърното падна на земята. Съответно, когато е по-ниско долу, това позволява на мишките да се развиват по-добре. Има цикли, в които популацията на мишки се увеличава и от 4-5 години има проблем в региона. Особено тая крайморската част е бил по-голям, тъй като там температурите обикновено са малко по-високи и позволяват по-добро презимуване и развитие на популациите. Според специалистите, една мишка може да изгризе стотина млади растения на ден и добивите от новата реколта да паднат. Затова те съветват да се извърши двукратно третиране.